Всяка една ботаническа градина се гордее със своите растения-столетници. В ботаническата градина на Българска академия на науките има над 80 растения, които са на над 100 годишна възраст. Те са на такава възраст, до столетна, защото са наследени от Царската ботаническа градина, основана в далечната 1890 година от княз Фердинанд, която в последствие през 1947 година влиза в рамките на Българска академия на науките. Ще ви представя един от най-впечатляващите видове от тази царска колекция, която ние наричаме историческа. Това е кралската стрелиция, Стрелиция регине, един изключително красив вид от семейството на банана, който освен кралска стрелиция е известен и с името райска птица или птица жерав, заради много интересната организация и структура на своя цвят. Както виждате, има едно образование, което наподобява клюн, и листчетата на цвета формират нещо като пера на райската птица, обагрени в оранжево и виолетово. Това устройство на цвета е съобразено с опрашителите, които са едни специални птици. Видът произхожда от Южна Африка и естествено е разпространен единствено там. Ендемит е за Южна Африка. Пренесен е в Европа през 18 век, като за първи път се появява в колекцията на кралските ботанически градини Кюл, Англия, и е дар за крал Джордж III, който управлявал по това време. Всъщност видът е наречен на името на неговата съпруга Шарлот Стрелиц. А този разкошен вид е един от нашите представители на род Метросидерус или новозеландско коледно дърво. В този род са включени около 14 вида. Всичките са ендемити за Нова Зеландия, срещат се само там. Освен новозеландско коледно дърво, другото популярно име на този род е желязно дърво. От превод от гръцки метросидерус означава точно това – сърцевина от желязо. Нарича се така заради изключително здравата си дървесина, която се използва в корабостроенето. А самото растение често е използвано от маорите. Това е местното население на Нова Зеландия за лечение на различни заболявания, а освен това то е символ на красота и сила. Азалиите са така по-тополюбивия роднина на рододендрона, който всички познаваме. Рододендрона, който обитава най-вече в Източна Азия. Около 1000 вида са някъде рододендроните в света. В нашата страна, разбира се, може да видим капчутата странджанска зеленика, която може да се види наживо в някои от сенчестите долове на Странджа. По-тополюбивите роднини на рододендроните, това са азалиите. Според някои от учените, те са създадени на базата на някои източноазиатски видове рододендрони. Според други пък на базата на някои японски рододендрони. Различни са така мненията. Те са по-тополюбиви и ние повече ги възприемаме като стайни растения.
Това е един от най-впечатляващите ни представители от род Пасифлора или часовниче, наречен така от гръцката дума пасос, което означава страст, и флос, което е цвят. За първи път испанските завоеватели, когато го откриват, го кръщават по този начин, защото цветът им е наподобил Христовия венец. В ботаническата градина на Българска академия на науките може да видите още много красиви и интересни растения.